едно обучение чух фразата: ако един търговец продава успешно офлайн, то той задължително ще продава успешно и онлайн. Няма причина да не е така. Здравейте на всички! Вие отново сте с YouTube канала на E-Commerce Academy, в който ви срещаме с хора в сферата на електронната търговия. Следващите няколко епизода ще са доста интересни, тъй като ще ви запознаем с хора, които вече имат успешен онлайн бизнес и те биха могли да ви дадат съвети и да разкажат своята история, за да ви бъдат полезни във вашето развитие на вашия бизнес. Напомням ви да се сабскрайбнете за нашия канал, също така може да кликнете върху камбанката. Това ще ви гарантира, че сте винаги информирани какво се случва в нашия канал и какви са новите серии. Днес съм на гости на Майя Бобева от Clever Book. Здравей! Здрасти! Как си? Добре, за предкамера. Като за предкамера, чудесно. Всички се притесняват от нашата камера, няма защо. Нека да те представим на първо място така с няколко думи, също така и с какво точно се занимава Clever Book и всъщност ще ни кажеш от колко време сте в онлайн пространството, кои са вашите продукти и как ги продавате. Ти каза вече, казвам се Майя Бобева, аз съм един от собствениците на издателство Clever Book. Ние се занимаваме с издаването на образователни карти и книги и сме на пазара от 9 години. От 6 години имаме онлайн бизнес. Ще те прекъсна, защото тези образователни карти и книги, те стоят тук зад нас всъщност и можем да покажем един такъв продукт. В случая тук сме на английски, виждаме една английска версия. Да. Аз ще ги разопаковам през това време, да ги покажа. Да, това е една от посоките за развитие. Опитваме се да продаваме лицензии, успяваме навън. Започнахме да продаваме онлайн преди 6 години, защото още тогава беше ясно, че българският пазар е малък. Имахме затруднения с дистрибуцията на нашите продукти, има се стандартни обекти, в които се разпространявахме, някои, в които не се разпространявахме. Но преди всичко причината да създадем онлайн магазин, честно казано, беше, че искахме да наложим бранда си. Тъй като точно тогава се появиха и доста големи конкуренти на нашите продукти, успяха след 3 години да им настигнат и да се опитат да ни изпреварят. И това, което осъзнахме, е, че стандартните методи за реклама не работят, че все повече хора са в интернет пространството, онлайн. Това се случва кога? Коя година? Преди 6 години. Преди 6 години стартирахте, като основната ви цел всъщност не беше да продавате толкова много онлайн, колкото не. По-скоро хората да чуят за вас в онлайн пространството. Абсолютно. Аз показах тези карти, само да направя ново уточнение, специално за върху тези. Детето може да рисува така с маркери, след което може с кърпичка или пък с салфетка да бъде избърсано. И това е една карта, която многократно едно дете може да играе. Аз знам, че тези игри и тези карти са много популярни при пътувания, при на пикник, когато... Общо взето, ние самите бяхме така изненадани от успеха, който тези карти имаха. И когато поразпитахме родителите, добре, защо, нали, какво толкова, има книги също, които се рисуват, трият, книги с задачи. И един от аргументите е, че са малки, че се носят, че са удобни, многократна употреба. Другият аргумент беше, че децата се занимават сами. Сега не мога да пресъня това дали е добро или да, тоест родителите някак си прехвърлят отговорността на картите сами някак си да забавляват децата, за да не се занимават. Да, но ние все пак имаме специално направени карти, които изискват и родителя да играе с тях, така че и това сме го покрили като... Нещо, което искам да те попитаме, как се продават продукти, които са уж за една таргет група, т.е. децата, а всъщност не ги купуват децата, купуват ги техните родители. Всъщност вашата таргет група реално в онлайн пространството са майките на тези деца. Да. Има ли бащи, които купуват карти за децата? 12%. 12%, да. Хубаво е. Ще си поговорим след малко и за статистика и как вие я следите, но разкажи ми в тази посока. Всъщност вашите клиенти са майките. Всъщност нашите клиенти са, общо взето са три. Ние сме ги разделили на три основни вида. Едното е родители, честно казано майки, баби и тогава идват бащите, деца и третото са учители, между другото. Това е много интересна група, която случайно открихме, че всъщност, разбира се, тя е наша таргет група. Защо купуват родителите? Има няколко теории, не само наши, коментирали сме с колеги от други страни. Едната теория е, че родителите купуват, особено в България, защото имат комплекса, че образованието в България не е достатъчно добро и те се притесняват, че ще изтърват нещо и за да компенсират купуват много образователни материали. Това е една от причините да купуват нашите карти, защото голяма част от тях са образователни.
Втория аргумент, обаче по-сериозният според мен, е, че децата наистина не се наслаждават. И когато родителите виждат нещо, което е хем умно, хем образователно и хем детето го иска, знаете колко малко са реално играчките, които има у вас и които да са хем образователни, хем да са интелигентни и хем детето да се забавлява с тях. Обикновено само се забавлява, но не са умни и интелигентни или са само умни и интелигентни, но той изобщо не ще да ги пипне. Точно. И всъщност това са, това са така основните доводи за покупка. По повод бащите мога да кажа, че много е интересно, когато ходя на разни обучения, включително на e-commerce academy, когато отида, и обикновено аудиторията на тези обучения за онлайн бизнес е, честно казано, повече мъжка, 70%, и стана и се представя и казва от издателство Clever Book. И те ме гледат така, абсолютно не знаят за какво става въпрос, образователни карти, изтриваеми, но винаги дамите казват, да, ние знаем, ние сме купували. В началото се опитвахме да рекламираме и към бащите, защото те пък са сериозни купувачи, ти знаеш. Да. Влиза и казва това и това. Даже 10, давайте по-бързо 10 бройки. Щом работи, давайте повече, но за сега сме се концентрирали върху дамите. Добре, аз искам, преди да продължим с онлайн бизнеса, искам да те върна малко така в по-физическата част на бизнеса. Колко често вие правите нови продукти и от какво е продиктувано това да имате нови продукти? Имате ли някакъв план, според който, примерно, да, за една година трябва да произведем или колко си продукти, или изчаквате да видите как се възприемат съответен вид продукти от аудиторията и тогава спрямо техните нагласи започвате да правите нови продукти? В края на всяка година правим план на продуктите за следващата година, производствен план. Това се налага по много причини да го планираме. Сега, първо, защо изобщо да издаваме нови продукти, а да не си стоим с старите, които си се продават? Другото... Една скоба, колко продукти имате, защото аз виждам тук безбройно много ми се струва. Сега, ние имаме лицензирани продукти, които купуваме отвън, правата и които правим самите ние. Имаме над 100 заглавия в момента. Ние сме доста малко издателство, между другото, говоря като брой издавани нови заглавия, може би като брой персонал, не и като продажби, но така това означава, че сме ефективни. Общо взето, първо ние трябва да издаваме нови заглавия, защото трябва да сме познаваеми, трябва да сме разнообразни, трябва да даваме непрекъснато нова стойност, а не човек като си купи две неща и да каже, аз съм ги купувал вече, няма нужда от повече. Ние гледаме продуктите да не са повторяеми и винаги да има нещо ново. Правим продукти за чисто технически умения, като писане и смятане, но правим продукти за емоционална интелигентност. Бъди здрав, бъди щастлив, бъди в безопасност. Социални умения също. Тоест опитваме се наистина да помагаме на родителите и много се влияем. Аз самата имам 3 деца и много се влияем от... Виждам как се развиват децата, какви нужди имат в различните години. И се опитваме да помагаме на родителите в така нелеката задача да направят хора. Та, първата причина е това. Пазара го иска. Трябва да даваме новини, трябва да даваме стойност. Втората причина, разбира се, е чисто производство. Трябва да си планираме нещата във времето, работа с художници, производствени планове, разходи за хартия, складови пространства, всичко това трябва да се планира. И го правим, издаваме доста малко заглавия, защото при нас продуктът е доста сложен, много рисуване има, много мислене и общо взето максимума ни е около 20 заглавия годишно, смесени наши и чужди. И така. Добре. Връщаме се обратно на онлайн търговията. Преди 6 години казвате, решавате, стартирате, директно ли почнахте с онлайн магазин или първо започнахте малко през социални мрежи? Как стартира всичко? Разкажи ни с няколко изречения. Не си спомням точния ред на нещата, но това, което се случи е, че да, социалните мрежи, Facebook тогава, въпреки че аз бях един такъв малко скептичен юзър на Facebook, откъде на къде, какво ме интересува, това са клюки, все още има ли хора, които го смятат. Тоест ти не го възприемаш като бизнес канал? Не, в никакъв случай, но в крайна сметка фактите са факти. Това, което виждах пред мен е, че аз черпя информация предимно през Facebook и реално Facebook не е клюкарни, както го наричат, а той е днешния вестник. Той е клюкарник за тези, които търсят клюките, търсят, да, и всъщност, бизнес канал за тези, да, които го... А и моя вестник, и когато разгледах други бизнеси, не толкова в издателския бранш, защото там нещата са още малко по-на друг етап, но други
бизнеси, които ми харесват как се развиват и установих, че това е неизбежно. Те имат Facebook страница, сайт. И всъщност това, което направихме, че консултирах се с рекламна, с интернет агенция, дигитална агенция, по-точно, по-конкретно, и направихме, те ми показаха възможностите на Facebook. Аз бях изумена от това, което видях. Разбира се, Facebook той трябва да води някъде. Аз лично прецених, че е добре да залагаме на съдържание, защото за нашия продукт важното е съдържателността, ценността му. Той има наистина образователна стойност. И реших, че е добре и ние да предоставим още съдържание на родителите специално. Тоест направихме сайт, Facebook страница и след това отделно ни дойде идеята за електронен магазин. Тоест имахме три точки. Тоест сайта ви отначало беше чисто представителен. Абсолютно. Нямаше той беше бутон блог за покупка, точно и нямаше така количка. Беше, да, той беше блог, имаше статии и имаше представяне на продуктите, което с линк водеше към електронен магазин. Сигурно ли си, че това не дойде от, така да кажа, от страна на клиентите, които казваха къде да купя, къде да купя, защото сме свидетели всички как, когато някакъв интересен продукт се появи в онлайн пространството, всички започват да питат къде да купя, къде да купя. Нямам спомен дали преди 6 години беше толкова развито всичко, колкото е в момента, но истината е, пак ти казвам, поддържахме три канала. Facebook, сайт и електронен магазин на WordPress, доста елементарно, доста ограничени функции. Всъщност препращахме непрекъснато, Кога дойде момента с по-сериозно решение, което и сега в момента имате? Виждахме ограничените възможности. Освен това, оборотите, които постигнахме месечно, бяха смехотворни, абсолютно недостатъчни. И въпреки това, аз наистина, виждайки други бизнеси как се развивах, смятах, че няма как да не са успешни. Освен това, на едно обучение чух фразата: ако един търговец продава успешно офлайн, то той задължително ще продава успешно и онлайн. Няма причина да не е така. В резултат на което аз реших, че трябва да положим всички усилия и решихме вече да си направим читав електронен магазин. Нека така да му нарека, с повече функции, с повече възможности. Истината е, че ние не разбираме от онлайн търговия. В смисъл, сега разбираме повече, отколкото преди 6 години, но тогава нищичко не разбирахме. И наистина искахме да някой, който и да ни консултира, да ни каже какво може. Защото когато отидеш при някой, той ти каже, кажи ми какво искаш. А ти не знаеш какво искаш, защото... Аз не знам какво искам, и после той ми даде нещо и ми каже, ма ти това искаш. Бизнесите като нас, малките бизнеси, които са специализирани в тех, си разбират от тях като нещо, имат нужда от някой да дойде да им каже. Тоест, вие се срещнахте с консултант, който ви каза каква е, на база анализ на вашата дейност, ви каза какво ви е необходимо. Истината е, че се опитахме да срещнем с консултант, но цените, които ни дадоха, бяха просто потресаващи за нас, признавам си. В крайна сметка се обърнахме по-скоро към фирми, които изработват сайтове, и една от фирмите на практика, първата и среща с нас, беше тази консултация. Mm-hmm. Те преди още да сме сключили договор или каквото и да е, казаха, аха, ама знаете ли, ма вие имате едно, две, три, а защо всъщност не обедините две? Виж, аз нямам нищо против да я кажем коя е тая фирма, защото те дори на всичкото отгоре са били гости в нашия канал и са имали интервю. Това са Стеник. Да, точно така. И всъщност истината е, че от 5 запитвания те ни отговориха след 1 час, останалите 1 ни отговори, след 2 дни, останалите не можаха да ни. Това е не така. Пожелаха. Факт, всеки си избира клиентите. Нали? Точно така. Да. Не го спори, а вие дори в момента сте в етапи на смяна на дизайн. Да. Всъщност този магазин, вие сте започнали преди 6 години, но този магазин функционира от колко? 6 години. Да, той се функционира от 6 години. А да. Сега правите и редизайн вече. Да. Защото е остаряла. Както и технологията, така и визията е устаряла, и реално нещо, което преди 6 години на всички нас и на разработчиците и на нас не се струваше страхотно, иновативно, модерно, в момента виждаме, че има нови възможности, нови нагласи, хората вече свикват на друг дизайн. Mm-hmm. Променят се. Добре. А кои са каналите, които използвате, за да вкарвате трафик в този магазин в момента? Facebook. Предимно. Предимно. Инстаграм отскоро ползваме. Пробвали сте, за вас работи ли Google рекламата? Пробвахме 2 пъти с агенция и бяха абсолютно неуспешни. С 2 агенции пробвахме, бяха абсолютно неуспешни. Кампаниите, резултатите не бяха добри. Да, резултатите бяха нулеви, на практика нула. Те дори бяха изненадани от едната агенция. Така и нямахме времето и фокуса да проследим каква е била причината. Просто преценихме, че щом няма ефект, ние нямаме и сили да всичко да... Добре, да ги повторим още веднъж. Facebook, Instagram правите. Да.
YouTube сега започваме. YouTube сега започвате. Да. Защо? Кое те накара да повярваш, че YouTube? Сега е времето, сега е момента. Истината е, че за YouTube от 3-4 години имаме консултант, който веднъж годишно идва и прави анализ и ни дава препоръки. И той отдавна ни говори, но просто като малък бизнес ние нямаме ресурса да стигнем до него. На нас YouTube ние до сега го използваме по-скоро като място, къде си качваме продуктовите клипове, които пък съответно качваме на сайта, т.е. те са разяснителни mm-hmm. клипове. Но истината е, че децата ни в момента, колкото и аз съм в издателския бизнес, колкото и да ми се иска, те не четат, те гледат. И те гледат клипове и видео предимно. И в крайна сметка това е един канал, който достигаме до тях. Добре. Ти привърженик ли си, т.е. нека да ги разделим така нещата. Колко процента от бизнеса ви се пренесе в онлайн пространството и колко остана в физическите обекти? Вие работите, между другото, с много вериги, ми се струва. Виждал съм ви почти във всички книжарници, в будки за вестници, тип киоски в моловете, работите с бензиностанции. Да. Доколкото знам, мисля, че съм виждал ваши книги навсякъде. Как се разпределя бизнеса между онлайн пространството и физическата? Сега, защото ще те попитам след това дали те могат едно без друго. Това също е много важен елемент. В нашия бранш съществува един голям страх, нали, от онлайн магазините, може би не само в нашия бранш, и то е, че ако ти сам си продаваш, един вид ти вземаш пазара на офлайн търговията. Тоест, на твоите партньори. На своите партньори, да. Ти един вид им дърпаш оборот от тях. И според мен доста издатели, но и други браншове съм го виждала, те не правят електронни магазини именно с тази причина, за да не дърпат обороти. Така, и това е нормално, защото нашия оборот 90% сега малко намалява съотношението, т.е. подобрява се. Между 80 и 90% от оборота на практика идва офлайн. Това обаче, което се случи с нас е, защото ние много внимателно следим дали наистина има изтегляне на обороти, дали наистина ние теглим обороти от съществуващи обекти и го пренасочваме към електронен магазин. Това не е така. Това, което се случи откакто разработваме електронен магазин е, че на практика всички продажби се качиха. Всички, защото рекламирайки електронния си магазин, ние не го рекламираме него, ние рекламираме продуктите си. Откъде те ще го купят е избор на клиента. И от тук нататък тази реклама води до това, че 90% от хората или 80% се хващат и отиват в най-близката книжарница или в най-близкия магазин Kaufland, Била или откъдето ни има Hippolent, ни има много добре заредени. Отиват и пазаруват оттам. А сега има хора, които имат специфични изисквания, които си обичат онлайн да си пазаруват. Има хора от населени места, където няма книжарници и те купуват. Тоест, нашето онлайн развитие допринесе до вдигане на оборотите на нашите офлайн партньори. Това е много хубаво да се каже на всички, защото наистина аз също съм чувал много хора, които се притесняват да си пуснат свой собствен онлайн магазин, тъй като сметят, че ще отнемат от оборота на вече изградените партньори и по този начин ще ги застрашат в техните продажби. И съм чувал и хора, които са достигнали до разрив в взаимоотношенията си точно по тази причина. Нещо, което сетих да те попитам, аз понеже знам, аз също имам две деца и те също си често си играят с тези карти. Вашите продукти са в сегмента, ценовия сегмент, който е 10-12 лева. Как се справяте да продавате онлайн, тъй като знаем, че доставката в България, тя де-факто идва 50% от цената във вашия случай? Имат ли хората такъв тип, как да кажа, негодувате срещу това, че трябва да платят още 5 лева за нещо, което струва 10-12 лева? Не. Истината е, че хората вече последните 2-3 години са приели цената за доставка. Преди имаше някакъв проблем, дотолкова доколкото ние давахме специално или подаръч или нещо, за да компенсираме по някакъв начин този разход. В момента това не е така. В момента хората си свикнали и си знаят, че за да имат удобството да получат този продукт в дома си или в офис, който е удобен за тях на куриер, то те си ги плащат и няма никакъв проблем. А правили сте във времето такъв тип кампании, бандалиране по 2-3-5 продукта, които, нали, от цена от 30 лева,
доставката да е малко по-изгодна. Да, това исках да кажа също, че всъщност хората вече си правят сметката и рядко се поръчва един или два продукта. Хората си поръчват повече. Ние също така на нашия сайт, удобството да имаш собствен сайт е, че можеш да продаваш стока, която не се продава толкова добре при твоите партньори, всъщност е хубава и ти можеш да дадеш специални отстъпки на нея, без да нарушиш нечи интерес. Ние имаме много оферти, ние имаме турбички включително, примерно за буквите, за числата, купуваш турбичката и си спокоен, че детето ти учи буквите, примерно. И хората си избират, пазаруват разумно. Разбира се, най-ниската до момента поръчка е била с 90 стотинки. Някой си купи нещо за 90 стотинки. И плати 5 лева куриерска услуга, за да получи това нещо за 90 стотинки. Помним го, ще го помним още дълго. Да, когато човек има онлайн бизнес и се получат такъв тип някакви, то не е аномалия, но някакви чрезвичайни така интересни факти, той ги помни винаги. Ти спомена, че социалните мрежи работят много добре за вас, но аз съм виждал всъщност, вие създавате огромно писмено съдържание. Как успявате да го правите? Имате ли? Дай ни някакъв съвет, ако ние сега искаме да развием тепърва нашите социални канали и блог, има ли някакви стъпчици, които вие следвате, за да създавате това съдържание и да може то да достига до вашите клиенти? Краткият отговор е. Първо, човек да си прецени какво точно съдържание. Защото, примерно, ние публикуваме статии. Нали, това ни е така корът, нека да го, базата, основата, нека да наречем. Това е защото аз чета много статии, интересувам се, за мен това е интересно. Има хора, които нито могат да пишат, не могат да пишат статии, не им е интересно да четат. Окей, направете, изберете си типа съдържание. Публикувайте кратки съвети, публикувайте любопитни факти. Изберете типа съдържание, има най-малко 7-8 вида тип съдържание и си го направете. Това, което правя аз, примерно, е, че следя източниците на съдържание. Дори да не вземате от тяхното съдържание, след като питате или да вземате, това, което може да правите, е да вземате теми. Тоест, набележете идеи, си... Да. Набележете си източниците на информация в социалните мрежи, следете си ги, правете си план. Ние имаме 3-месечен план. Какво ще излиза в нашата социална мрежа всеки ден по 3 поста. Те са планирани. Планирани са както продуктите, планирани са така и съдържанието. И когато следите източниците и виждате нещо интересно, запазвайте си го. Правете си база данни, която да обработите в един момент. Тоест, с планиране, източници и действие и анализ след това, естествено, нещата ще се случат. Сетих се да те питам един въпрос, който ми е много интересен. Ти спомена Facebook рекламата, спомена контактите по отношение на създаването, обновяването на новия сайт, новия дизайн. Спомена работата с консултанти, спомена подбора на нови продукти. Колко от тази работа ти си делегирала на други хора и колко я вършиш ти и твой екип, които са напряко подчинени при теб? Сега хората, които имат малък бизнес, сигурно ще ме разберат много добре. Ние сме 6 човека и сме 6 човека отскоро. Отскоро бяхме от 3 до 4, но така се променили. Всеки от нас, ако трябва да представим организационна структура на фирмата ни, тя няма да е с тия кутийчици и читавки, които бяха, нали, отдел търговия, отдел реклама, отдел сайт, примерно съдържание. А по-скоро би бил всеки от нас, който жонглира с разноцветни топки, примерно маркетинг, главен редактор на сайта, нови продукти, контакти с чужди клиенти. Тоест, опитваме се да делегираме, но не е лесно, защото когато сте малко, то всеки от нас е запълнен доста. По най-важните неща, примерно по сайта, имам човек, project manager, който отговаря за това. Т.е. гледаме компетенциите на настоящия екип и спрямо него разпределяме задачите. Ние нямаме чисти позиции. Аз имам човек, който е едновременно оперативен счетоводител, проект менеджер сайт, нов сайт е електронен магазин и също така се занимава и с маркетинг части. Аз също върша поне 5 професии. И успявате да растете с всяка следваща година, да продавате все по-добре и по-добре и всъщност да сте едно от водещите поне в вашия сегмент издателства, които стоят много добре на пазара. Дали успяваме да постигаме максималното, което можем, въпроси по-скоро се съмнявам, че е така. Но факт е, че нещата се развиват добре, че се развиваме, че имаме нови продукти, нови обороти, нови хора включително. Така че нещата вървят. Просто истината е, че когато бизнесът е малък, на малък пазар, какъвто е българския, ти не можеш да си позволиш да вършиш всичко от А до Я.
Тоест не можеш да си перфектно да изпълняваш всичко. Ти трябва да избираш по приоритети и от всяка дейност да избираш най-важното според теб, което е в момента, дори с риска да сгрешиш. Няколко пъти, понеже спомена българския пазар, а пък аз съм голям радетел на това българските онлайн бизнеси да излезат поне на околните пазари около нас, тъй като са по 10 пъти по-големи. Вие имате такъв опит, вие продавате и на румънския пазар. Честно казано, бяхме тръгнали на там миналата година, но го стопирахме за сега, просто нямаме организационния капацитет да го направим. Но не е защото той няма потенциал не. Или пък защото... Ние сме сигурни, че има. Ние бяхме известно време на румънския пазар, офлайн пазара и знаем, че нашите продукти ще се продават много добре. Но просто това изисква проект, време, хора, ресурси, а в момента пък тръгнахме в малко друга посока, продаваме лицензии и права в чужди държави. Не можем всичко, както казах. Кои чужди държави? Е, така, там има една карта, можеш после да разбереш. Отбелязали, да, остава ни още малко цвета, но общо продавахме в Китай. Една голяма сделка направихме, сега чакаме резултатите. Китай, Турция, Унгария. Това е интересен пазар. Толкова, много интересен. Толкова, да. Толкова карти могат там да изконсумират китайчетата, че... Да, стига да постигнем необходимо ниво на откровеност и честност помежду си, което чакаме да видим. Но Китай, Турция, Русия имаме малки продажби, Унгария, Чехия, Словакия, Дубай продадохме. Как се стига до тези пазари? Стоим тук в офиса, правим нови продукти и някак си... Не става така, за съжаление. Как става? И не става и онлайн все още. Добре, как има става? Има начин онлайн, чакаме това да стане. Ходим по изложения. Вземем си щандове, ходим, презентираме, обясняваме, показваме, ставаме си приятели, вече ни същи хора се виждаме трета, четвърта година. Два пъти. Не, значи взаимоотношенията изискват еволюция. Не става от първия път, виждате се, плясате с ръце, прегръщате се и сделките почват. Не, рядко става така. Добре. Имаме сделки, които са сключени след с китайците, всъщност са сключени след три панера. Три срещи, три панера. Първи път, втори път се виждате. Трети път се виждате. Защо? Защото хората вероятно имат нужда да видят, че ти си устойчив и щом три пъти се появяваш в полезрението им, значи три поредни години. Да, цикъл е и по-дълъг. Те те виждат, харесват, но междувременно се връщат в нещо друго от него. После пак те виждат, сещат, давайте, бяха интересни. Същото и с мейлите, между другото, се смяхме тук с колегите. След това, като се видим с някакви хора и съберем визитки, аз се връщам в офиса и сега почвам им пиша им първи мейл, както говорихме, така. И не ми отговарят 80%. Аз обаче им пиша след 2-3 седмици. Втори мейл. И да добавя още нещо, се сетих, нали, така с други снимчици. Пак не ми отговарят. И имам сделки всъщност от четвърти мейл. Тоест не ми отговаряйки 3 мейла, на четвъртия ми мейл те ми отговарят. Това работи в две посоки. На първо място хората са ангажирани с ежедневието си, с задачите си и всъщност може да пропуснат 1-2-3 мейла, но все в даден момент ще обърна внимание. И второто нещо, те може би си казват, абе, тая е много настоятелна, я най-накрая да я обърна внимание. Що ме е толкова настоятелна, значи има нещо в цялата работа. Но в крайна сметка всичко стига до това, че вашия продукт е много добър, много високо качествен. Вие си го... Той се произвежда в България, нали? Да, истината е, че не само нашия продукт е много добър. Всички български продукти... Много български книги и продукти са много добри и това се вижда ясно. Но просто ние нямаме опита, ресурсите да излизаме навън и да си показваме нещата. В нашия бранш говоря сега за други. Просто нашите и като качество, и като илюстрации, и като съдържание са абсолютно. Добре. Аз нямам други въпроси към теб. Искам да ти благодаря за това интервю и че отдели от времето си и от опита си за мен и за нашите зрители в YouTube канала. Искам да им напомня на так да натиснат subscribe бутона. Също така могат да натиснат и лайк бутончето, ако им е харесало това интервю и са извлякли полезна информация за себе си. Ще се радвам да ни споделите в коментар, ако имате въпроси или пък просто нещо искате да ни кажете. И общо взето е това. Благодаря ти на теб, благодаря и на вас. Благодаря. Всичко добро, до скоро!